звуците на срещен марш гостите приветстваха министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната генерал Андрей Боцев. И тази година отново този благотворителен бал има за цел да набере средства за подпомагане на децата на военните и цивилните служители от Министерство на отбраната, загубили живота си по време на изпълнение на своя служебен дълг. Българското общество, но преди всичко българската армия и Министерство на отбраната имат своя морален дълг към тези деца. Генерал Боцев припомни, че 2018 година е била трудна за българската армия, но военнослужащите са показали воля и упоритост. И в края на годината трябва да отчетем, че тя е една успешна година и направихме няколко крачки в правилната посока за възстановяване боеспособността на българската армия. Благотворителният офицерски бал се провежда за пета поредна година.